Здравейте хора и добре дошли в следващия епизод от моето оцеляване с Minecraft BG. И здравейте хора, ние ще снимаме клип на Minecraft. както разбрахте. Да. Сега до мен е и ще влезем в неговия сервер. Той ме помоли да влезе в него сервер и да търсим диаманти, защото да, нужни му са и това. Да, то така в момента снимам с готиния ми 100 шарпак, който има по-хубаво качество, което мисля, че е добре като за първи път. То така, нека набавям материали за торчове. Между другото, приятели, ще малко да не знам, защото аз съм някъде другаде и изчезнал съм. Ще набереш ли дърво? Само да те попитам. Имам дърво, това чай, добре. Аз знам къде си, мисля, че. Къде? На запад. Чакай. Не, аз бях пясък. Чай да изключим това. Така, ще спръкли път тук. Да, я. Така явно ме с Майнкрафт, че това няма да се получи. Аз нямам торчове. Аз просто ще потъна в водата, да се изгубя ако трябва. Почех на мен и трябва точно това, както искаш. Добре, да събера, аз ще събера и ще дам. Малко. Опа. Ето, ще се убих. Давай ми торча. И сега не те спомня тук. What? Ти казах. Получи се. Защото аз тук още бях съоръжил първоначално. Добре. What the fuck? Хубаво е лакам къщата. Не, набере дърво. Добре. Не на човек. Значи, виж, че на тази има гора и пак тръгваш по противоположната посока да катериш някакви върхове, че да щупиш 3 дървета. Къде има гора? Щупи. Не интересува какво е дървото. Просто щупи. И хора, върнах се, самоубих са. Да, екранът ми пъпна. Самоубих са. И ти стана. Да, ще изляза само за малко. Ще излезеш. Имал съм 20 блок. Ще ми бъгна много камък. Екран почна да ми става някакви. Ти спря клипа. Те лъжи там камък. Прочки. И здравейте хора, ще снимаме Minecraft с Кубра БГ. Да, и влизаме. За втори път го снимаш, защото ти бъгна. Да, защото сървър ми много ми бъгна. Чай, кирки ще трябват. Какво? Кирки ще трябват. Не знам. Просто кажи някакво число. Максимум 4 кажи. 3. Изхъбих с 2 предния път. Колко дърво искаш? Не знам. Там направи един стак обработено. Тоест сега влез в крафтинга. Не прави крафтинг, влез в крафтинга. Да, знам. Направи ги стак. Да. Така, тук ще стак кирки. Значи 32. Даже го направи. Чакай, тук. 34. 38. Чакай за тебе, 3 за мен. 62. Чек, май няма ми стигне това. За кирките. Май няма ми стигне. Колко камък имаш?
Камъкът не ми е проблем, бе. Дървото ми е проблем. Добре, аз знам. Вече не си. Не трябва точно смисъл, аз трябва да имам някакви спестени. Аз имам тук 14, но трябва да ми е един стак. Добре. Имам 14 кирки. Ще направя още по... Ще събера той дърво и ще видя дали ще събере един стак. Ще събере стаки няколко вече. Стаки нещо ще има. Да, имам стаки нещо. Да. А не, точно стак ще се събере. А не. По 5 кирки на човек, чули. Ето, стаки 8. Добре, да, донеси ми ги. Имаш 5 кирки в честа. 5 кирки? Да. И аз и сега. Чай, откъде взех той дърво, бе? Маля. Този чест, да. Аз си оставям. Това е твоя чест. Да, аз си оставям. Не, гледай този, аз си оставям. Те сторчове. За тебе. Той, виж. Той да го... Кой го прави? Вземай ги, бе. Чай, да. Аз го взех това. Бъгло. Не, нямаше. Чай, не съм се отложил. Чай, натисни. Не чакай. Добре, я пак дай. О, да, ще взема. Ти с добавя така. Това се бъга, бе. Да, ще се върнем, когато свършим. Да, къде си? Ще пробваме с диамантите, между другото, обаче тук да си оставя дървото. И се върнах. Този бък е много як. Тъй като... Чай, сега ще си оставя всичкото дърво в честа. Фей това честа. О, мале. И пак ли ще се отвори честа? Не това, бе. Там да ми е дървото, бе. Пет съм отворил. Ама няма ми стигне честа. Ще стигне. Да, ще стигне. Всички... Остави само един стак при себе си. Не, бе, няма да вземем нещо. Ще става 43. Тук ще има камък. То фрак. Ще направя още малко такова торчове. И с моите 10 дърва от другото. Такъв бък е много як. Ще пробваме с диаманти. Да, с диаманти да стане. Няма да имаме нужда за самото. Да. После остави, когато ти кажа, остави това дърво твоето. Чули? Да. Аз само ще взема тези 8 дървета. Добре, давай слага един стак. Защото искам, ако намеря нещо... Добре, ай сега пробваме с диаманти. Добре, вземи от честа диамантите. От кое често с това ли? Да. Всичките ги вземи. Сложи ги в честа. Това е често. Сложи ги. Ще стани! Айде, бе! Айде, давай! Да, да направим един стак. Ще направим няколко блока, че. Чеки, имах 3 стака и изведнъж ми даде още 5 отгоре. И сега, хора! Целият ми отарам диаманти. Направо ти казвам, ебах ти майка. Чей, тук да си оставя един стак диаманти. Този бък е много яко, бе. Добре. Гледате клипа на Коврат БГ. Целият му инвентар е пълен с диаманти. Няма нищо с не има 8 честа само. Дето това е едно купче. И смятайте. Опа, ще спрем да хлапа за малко. И да, ще успеем. Дами и господа, сетихме се да копираме блокчето от диаманти. И да. Ще го направим също и с гордане, пали. Това стана доста яко. Даже се опитахме да направим с купчета, даже стана може ли още няколко стака? Може още 7 стака? Да си запомня често. Да, съм да този път да снимаме, защото много накъсно стана. Да. Дай някакъв нов чест, че то сме станали. Не, ай в този чест. Дай. Блокчета ли? Да, блокчета. Направи блокчета. Ще направя... 7 блока направи. Мога, трябва да си направя крафтинг тейбъл. Не бе, човек, има крафтинг тейбъл точно зад тебе. Да. Направи също с 15 блока. Всичките ги направи на блокчета. Е по-яко за нас, така. Да. Ай се слага. Ще се храничи. Искайте сега, само магията. Слагай.
Трябва да видите инвентара после. Ама става ли после пак да тръгнем на пътешествие? Може би. Защото така е тъп. Знаеш какво? Ще го направим и слаписа и ще направим нов сервер. Как ще направим нов сервер? И така, ще направим. Ние наскоро може да си имаме и нов сервер. Ти вече трябва да направиш финиш, нали? И скоро, да, много скоро. Само да... Абе, нали можеш диаманти, бе? 99 диаманта! Плюс, ски. Ще правиш диамантите. Няма да стигне повече. Инвентара ми няма стигне. Да, имам. Стиг. Не види се идеята, какво да ми господа. Той е безкрайно, е. Стига да ми свърши. Ако не ми свърши инвентара. Да, скоро ще свърши. Не го знаете как помпя в момента. Ти си спряла. Може 7 минути. Може 7 минути. Ей! Тези диаманти бяха моите. Не съм взел никакви диаманти. Инвентар имам с диаманти. Няма да има място. Не знам, бе, аз ще почна да пълня друг чест. Абе, айде да се... Ай, още. Този път аз искам да взема диаманти. Ти да пробваш, аз се опитам, става ли? Но искам още един чест да направя. Аре, човек, моля се. Аз нямам почти диаманти. Не знам, бе. Ето гати с купцата за мен и... Повече няма да пробваме с диаманти. Сега почваме с лаписа или... О, с обсидиана! Не, той не ми трябва. Слаби се. Сега имам подаръци за тебе. Малко съм да купсама нещо. Не, аз не ги взема. Благодаря за диамантите. Така, това е тоталния глич. Глича на века власт. То стана сутрин, бе. Мисъл, имам толкова много, Цяла вечер правим само диаманти. Мисъл, толкова много е, че вече въобще не ми трябват. Да. Въобще, Чай, дай да пробваме. това глич, то мщава, аз това ще го правя на другото оцеляване. И дами и господа, само искам да знаете, че другото оцеляване... Не. Или с лаписа след блокове. С лаписа след блокове е много ясно. Вземай ги. Изчакаме само тук да оставя другите диаманти. Ще направим диаманти спокойно. Така. На бат Колю клипа му спря. Ох, има още доста с диаманти да пълня, нищо. Тъй, слаб се. И всъщност, надявам се клипа да ви хареса. Ако е така, може да се абонирате за мен. Ако искате да продължавам, напишете в коментарите. И ще им пак следващия път. Чао на всички!